този Хикс, тази фирма Хикс, чрез нейната велика технология, обхожда целия свят, всички институционални клиенти и намира тук на London Stock Exchange, че е някакъв играч долу на борсата, предлага цена 1 пункт по-добра. В същата милисекунда този прави сделка с този. И не само, че прави сделка, дали купува или продава, да кажем, че купува, да кажем, 1000 фьючерсни контракта на Dow Jones, просто пример, не само, че я купува, а в следващата милисекунда я продава. И понеже те разполагат с огромна маса пари, да кажем, една сделка ме отпорядка на... Само една сделка ме отпорядка на 800 милиона долара. Само една сделка. Нали? Един поинт му е предостатъчно печалба, че той го е купил, продал го е с един поинт в повече и това се е случило докато ти мигнеш. И цялата тази операция продължава и след това, и след това, и след това, и след това. И 800 милиона нова сделка, и 800 милиона нова сделка. Едно пункче при индексите, едно пипче при валутите. На практика, да дадем им предостатъчно, защото обемите им са огромни. По-нататък ще ви кажем как вие можете да печелите без да разполагате с тези пари, естествено, защото кой разполага с такива пари, нали?